Гледах клипът на телевизия Алфа на тема дали българите ще гласуват на 11 юли или ще бъдат някъде по българското Черноморие, без въобще да ги интересува какво следва след 11 юли. Повечето отговори бяха ужасяващи. Те бяха, че предпочитат да бъдат на море, че техният глас нямал значение, дори да гласуват какво от това. Нищо нямало да се промени. Ето така, за съжаление, все още мисли средностатистическият българин в 21 век, че неговият глас няма значение и че няма смисъл въобще да гласува. И къде всъщност е проблема в нашата народопсихология? Ами проблема е, той се вижда много ясно. Проблемът е в това, че ние нямаме вяра в самите себе си. Дори по време на турското робство, българите са имали вяра в себе си, че един ден ще успеят да се освободят, че ще бъдат истински свободни, докато днес българите нямат надежда, че ще успеят да се освободят от колониалното робство. Колониалното робство, което ни наложи Европейският съюз и САЩ. Колониално робство, за което Волен Сидеров говори от вече 16-та година. И в началото много хора му се присмиваха, но в последствие всеки втори българин започна да повтаря думите на Волен Сидеров, че ние наистина сме в един колониален режим, че ние сме поробени, че ни ограбват златото и всички останали природни ресурси и не дават нищожни такси, които пък тези пари от такси дори не влизат в джоба на средностатистическият българин. И щом ни ограбват, кога ще се решим? Кога ще се вразумим? Кога ще озреем, че на нас българите не е спешно наложително националистическо управление, но не какво да е. А такова националистическо управление, което без да се замисли още в първите си дни, ще започне да действа така, че вътрешната и външната ни политика да бъдат реално независими, наистина, без да идва Херо Мустафа и да започва да привиква всяко ново правителство, за да му дава указания как да работи. Те, американците, нямат право да ни дават указания как да работим в собствената си родина. Ако трябва да бъда на 100% честен, България в момента, при толкова много наличието на толкова много партии, все още има една партия и всички останали. Това е партия Атака и всички останали. Въпреки че уважавам партия Възраждане, понеже тя има доста близки идеи и точки за управление до тези на партия Атака и планът Сидеров, въпреки това смятам, че Атака си е Атака. Атака с планът Сидеров 100% пробългарска управленска програма, и ако по нея се работи, както е описано в самият план Сидеров, ние действително ще дръпнем. За колко време, това вече могат да кажат експертите, истинските експерти, не нагласените стъкмисти, но ползата, ако се работи по тази програма на планът Сидеров, действително ще бъде видима и ще бъде от полза за всеки българин. Защо го вярвам ли? Ами защото всяка една точка от планът Сидеров
съдържа действия, които целят да запазят нашите природни богатства, златото не на последно място, да удържавят електроразпределителните дружества, водоснабдяване и така нататък. Все неща полезни за нас българите, които ще ни помогнат джоба ни да не бъде толкова празен, но и все много сериозни неща, над които ние не се замисляме в такъв мащабен процент, дори и при наближаващи за втори път парламентарни избори през юли. Нека този път да мислим по-трезво. Нека този път да мислим за родината си, за нашето бъдеще и за това на нашите деца. Защото какво бъдеще очаква децата, които сега се раждат?